къща е изградена върху турски гробища и обитавана от зли сили. Тази къща е близко до гробищата. Обяснимо е защо там се вселяват такива духове. Трябва да се извършат многократни водосвети. И има и истории, свързани с собствениците на къщата, това, че първите собственици са починали от рак. Аз имам намерение да закупя тази къща. 52 години я притежавам тази къща. Да, набожен съм, но вече не вярвам в нищо. Защото живота ми показва, че Бог не наказва когото мрази. Той, когото обича, него го гази.